Тоя ден продължава. Заловиха поп-фолк певицата Дебора Иванова с 2,9 промила алкохол в кръвта. На столичен булевард тя е ударила отзад спрял автомобил. Според разкази на очевидци, жената се е държала агресивно. Половият тест за наркотици е бил отрицателен. Дебора е откарана в болницата Света Ана за вземане на кръвни проби. Междувременно делото за шофиране след употреба на дрога през януари срещу друга българска певица Диона влиза в Софийския районен съд. Междувременно осъдиха и ще ви кажа след малко повече детайли за този случай. Щях да ви кажа, че са осъдили на 2 години затвори 139 лева, забележете глоба Георги Семерджиев. Но преди да влезем и в тази тема, ще ви представя моите гости. Тенчо Тенев, бив шеф на КАТ София, и Пламен Димитров, адвокат на семейството на Хайриет Стефанова, която загина именно при катастрофата на булевард Черни връх, която причини Георги Семерджиев. Но първо да започнем с темата с поредния случай на Дебора, певица, хваната с почти 3 промила алкохол в кръвта. Господин Тенев, здравейте. Здравейте. Господин Димитров, здравейте и на вас, макар и от разстояние. Здравейте. Господин Тенев, да започнем с вас. Какво се случва? Пореден разговор ще имаме такъв в студиото. Мен ми е вече като дежавю, казвам го като журналист, който не веднъж е коментирал тази тема. Променихме закона, има строги санкции уж. Уж би трябвало да работи и закона, обаче пак имаме случаи, в които хващат вашите колеги, служители на МВР, хора, които пият и карат, и то пият. Така, добре пият. Видях анонса в предаването и видях и физиономията на певицата. Доста пила алкохол, 3 промила алкохол, това са над половин литър концентрат, който е изпила. По неадекватното е състояние вътре в самия автомобил и по разширените зеници и по това, че състоянието е изключително така агресивно, се оказва, че посред бял ден в 12 часа на обяд да пиеш алкохол и да се качиш на автомобил и да управляваш. И слава Богу, че не е станало по-тежкото на нарушение да удари и да контузи някой човек. Хубавото е, че ударила, спрял автомобил, най-вероятно на кръстовище. И оттам вече се задействала нашата пътна полиция, случи на място колегите и са изпробвали за алкохол и за наркотици. Защо стигаме пак до този пореден случай? Всъщност имаме ли някакви инструменти, лостове, на които да се опрем и да разрешаваме подобни ситуации? Ама не като се случат, ами да има форма на превенция, за да не ги отразяваме, за да не се случват, за да не загиват хора. Слава Богу, в случая с Дебора автомобила е спрян, няма пострадали, доколкото знам. Точно така, няма пострадали, само материални щети на двата автомобила. Малко материални щети, но самият факт, че на обяд в 12:30 часа млад човек управлява автомобил с 3 промила алкохол в кръвта, е доста така сериозен факт. И най-лошото е, че е млад човек. И то последно време случва се на певици, като гледам едната с наркотици, другата с алкохол, трети с нещо друго. Ако знаете, имаше един случай, който пиян водач, така сериозен готвач, беше тръгнал и управлявал след употреба на алкохол и по джанти управляваше автомобила. Той си, човека той си излежа си наказанието в затвора. Така че сега в момента закона е много така сериозен на тази тема. Тоест проблем с закона няма? Проблем с закона няма, има проблем с състоянието на хората, които се качват на автомобилите и управляват. Преди едно известно време се натъкнах на една сериозна статия на един автомобилен гигант, който слага вътре в автомобила специални датчици, които ако си употребил алкохол и дишайки вътре в автомобила, не ти позволява да запалиш самия автомобил. Това са такива едни предпазни мерки. Водача, който е пил, да не вземе да се качи в автомобила и да управлява, защото автомобила няма да запали. Да. Това също е така доста интересно и вече го внедряват в автомобилите, т.е. в големите автомобилни гиганти, които произвеждат така луксозни автомобили. Но говорим за луксозни автомобили. Но аз си мисля, че до няколко години ще е в обикновените автомобили, защото това си, Добре. Това си предпазва хората от тежки пътно-транспортни Господин Тенев, само от чисто журналистическа гледна точка, понеже казахте, че сякаш все певици хващат такива провинения, да кажем, че изобщо не слагаме всички под общ знаменател, някой да не се засегне случайно. Разбира се, но те, понеже са много ангажирани, постоянно са в движение, постоянно имат концерти, представления, да, участие, всичко останало, най-вероятно посягат по някой път и към чашката, което никак не е добре. Адвокат Димитров, присъединявам ви към нашия разговор. Пак да кажа, вие сте адвокат на семейството на Хайриет Стефанова, която
За съжаление, загина при катастрофата на булевард Черни връх, която потреса цялата държава. Осъдиха на 2 години затвор и 139 лева глоба Георги Семерджиев. Присъдата е наложена от Софийския районен съд по делото за използване на фалшива шофьорска книжка, издадена в Швейцария. Случаят само ще припомня, че е от 22-а година. Преди катастрофата на булевард Черни връх, когато около полунощ е спрян от полицията за рутинна проверка, тогава според обвинението той съзнателно е показал на истински документ, свидетелство за управление на моторно превозно средство. Добавете, ако искате от ваша страна още по отношение на случая, като припомняне за нашите зрители. Пак казвам, загубихме човешки животи тогава, зверска катастрофа, потресени бяхме всички. Имате ли коментар за наказанието, което към момента имаме от съда? Ами това е трета присъда срещу Семерджиев. Първата е за ПТП-то на булевард Черни връх. Втора присъда, която влезе в сила, е на районен съд Ихтиман за кражба на гориво от бензиностанция. И това е третата присъда за използване на фалшива шофьорска книжка. Мисля, че правилно съда е преценил, тъй като се коментираше и по делото за пътно-транспортното происшествие, имам това свидетелство за правоуправление, като защитата на Семерджиев поиска да бъде разпитана жената, която е предоставила шофьорската книжка на Семерджиев. Той твърди, че е карал курса в Швейцария, но такова нещо съда не откри. Ще ми се да кажа още веднъж и съболезнования на близките. Има ли усещането от тях за някаква справедливост, която намират към днешна дата? Човешкия живот, децата няма как да бъдат върнати, за съжаление, но поне усещане за справедливост. Има справедливост. Делото приключи на втора инстанция. Чакаме решение на Софийския апелативен съд, дали ще потвърдат присъдата на първа инстанция. Защитата иска връщане отново делото на първа инстанция. Това е един техен ход, за да може делото да се протака във времето и да му бъде редуцирана присъдата на Семерджиев. Нещо повече, че в момента делото е в Върховен касационен съд, тъй като колегата Мирослав Христов, който е защитник на Семерджиев, беше пуснал молба до Софийския апелативен съд за изменение на мярката на Семерджиев, тъй като има влязла сила присъда на Ихтиманския районен съд и потвърдена от Софийски окръжен съд. Но Софийския апелативен съд е отказал да му измени мярката. Тоест, това е един ход, който иска да измъкнат Семерджиев от затвора. Сега господин Тенев казва, че законът е променен, санкциите в действителност са затегнати и законът работи. Смятате ли, че е така? И ако е така, къде, какво пропускаме? Защо се случват тези ужасяващи ситуации на пътя, в които, пак повтарям, не просто стават катастрофи, а загиват хора? Значи закона, той работи, особено след тази промяна с конфискуването на автомобилите. Аз прочетах някъде една статия, едно интервю с тази фолк певица, която казва, че обича да си пива. Хубаво, няма лошо, но не се качва на автомобила. Никой не може да забрани да употребява алкохол. Но тук говорим до съзнанието на човека, който след като е употребил алкохол, може по друг начин да се придвижи, без да се качва на автомобила си. Аз тук ще посоча нещо друго, че от 1 март тази година Гърция промени закона за скоростта. Тоест, ако вие превишите над 60 км в населено място и над 70 извън населено място, ви конфискуват автомобила. Ето по този начин те се справят с джигити. Mm-hmm. И много пъти сме говорили, и много пъти стават пътно-транспортни происшествия именно с несъобразена скорост. Точно. Добре, господин Тенев, връщам към вас разговора. Понеже гледах кадрите от тежката катастрофа на булевард Черни връх, лично аз присъствах тогава, бях началник на отдел пътна полиция. Се явя на около 15 минути след катастрофата бях на място на происшествието. На никой, казвам го публично, не пожелавам да отиде да погледне каква адска катастрофа беше и как бяха убити тези две невинни момичета и в какво състояние бяха те. Наистина законът трябва да е много строг към такива нарушители и да си излежават присъдата както трябва. И то в дълъг период от време, защото на този булевард, на тази висока скорост,
с този адски удар, с тези с извинения разчленени тела на двете деца, който и да няма да издържи психически. Но казвам друго. Колегата е прав по отношение на това, че за превишаване на скоростта в населено и извън населено място трябва да се отнема свидетелството и автомобила. Сега, в България действа, да. Сега в момента, когато превиши скоростта в населено място, над 50 км, ти отнемат свидетелството за правоуправление. Какво ни пречи да променим закона, като превиши скоростта над 60 км отгоре, извън населено място и по магистрала, пак да ти отнемат свидетелство за правоуправление. Защото виждате колко много случаи имаме, карат се с 220, 240, 260 км извън населено място, хващат ги колегите, пишат им акт, и си плащат само парична санкция без лишаване от правоуправление. И зато и казвам, че е крайно време вече да има и закон, не само за футболното хулиганство. Виждате как се биеха миналата седмица Левски, ЦСКА, хвърляха ракети, но да има и закон и за автомобилното хулиганство, такива джигити по пътищата, които управляват автомобили с високи скорости, да бъдат санкционирани съгласно този закон и да се излежават съответната присъда. Тоест, имаме възможност още малко да пипнем закона. Разбира се, че имам възможност да се пипне още малко закона, особено санкциите за висока превишена скорост. Защото този, ако не беше карал с така висока скорост на булевар Черни връх, нямаше да загинат тези две момичета невинни. Този булевар Черни връх, като го чуя и го свързвам с няколко тежки пътно-транспортни происшествия. Да. Милен Цветков, двете момичета, за които говорим сега, катастрофата Цветков, с... и той катастрофира, и него удариха на булевар Черни връх, и тези две момичета също на булевар Черни връх. Сега не знам дали съм коректна тук и в информацията по отношение на Дебора вчера. Май пак е заловена точно там на Черни връх, но... Тук не мога да бъда точен. Мисля, да че е точно, там. Въпросът ми е следния. Защо изброявам тези случаи? Чудя се, дали това е някаква ключова точка от София, която подлежи на по-голям засилен контрол, внимание, или просто така се е случило. Безразсъдни шофьори, нарушавайки закона, употребявайки... Правили сме статистика. На булевар Черни връх няма толкова тежки пътно-транспортни произшествия спрямо други участъци от пътя в София. Но... Просто казвате, тези няколко случая са изключително тежки. Лошото е, че се наслагват няколко случая, които се случват, които има на булевар Черни връх. Има и засилено полицейско присъствие, работят и камерите за скорост там. Трябва да се сложат и стационарни камери за скорост, които също да засичат скоростта и да санкционират водачите. Просто малко по-засилено полицейско присъствие в самата София и не само София, и на определени места. Защото добре, по статистика най-много тежки пътно-транспортни происшествия стават на пътищата първи клас, там където има най-малко присъствие на пътна полиция. Адвокат Димитров, имам един въпрос последен към вас, тъй като времето ни приключва и то е в посока на това, запознат ли сте като юрист, дали в други европейски държави действат едни законодателни рамки, които предвиждат със шофьор, който е шофирал под влиянието А на алкохол, Б на наркотици, В на И на алкохол и на наркотици, хваща го полицията. Освен това производство, което тръгва според състави в наказателния кодекс, да има закон, който да задължава тези лица да работят със специалисти. Било то експерти по зависимости или психолози, не знам. Не съм запознат да има такова нещо. А как ви звучи? Би трябвало да има. Как ви звучи като идея, ако ще? Значи трябва да има. Аз... Нали, преди малко казах, че всичко е до съзнанието на човека. Колкото и да работи някой с него, той когато обича да консумира алкохол и се качва да шофира, не виждам какъв начин може да бъде спрян. Вече говорим за зависимост. Точно това исках да кажа аз. И да допълня колегата, че ако има закон за автомобилното хулиганство, всички тези употребяващи алкохол и наркотици ще бъдат вкарани в един списък. Да кажем, че сега няма такъв профилактирани на практика, да. От колегите от полицията. Може да се направят и клубове за хора, които употребяват алкохол, както в Америка, например, събират по няколко човека и им говори психолог. Тоест има такова нещо в други държави? Други държави го има. В Америка аз съм гледал, имам приятел, който живее там, който ме казва, че има такива, посещават такива курсове. То не курсове, ги изпращат да отиват там и да се лекуват и да си говорят между тях си, за да могат да преодолеят този стрес, който е, когато употребяват алкохол. Адвокат Димитров, вашите финални думи в този разговор какви са?
Ами трябва да бъдем по-съзнателни и да не се качваме на автомобил, когато сме пили, защото застрашаваме както нашия живот, така и живота на останалите. Благодаря ви много за това, че отделихте от времето си и бяхте в нашия ефир. Ще ви очаквам следващия път в студиото. Надявам се обаче поводът да бъдат законодателни промени и юридическата експертиза по тях, превенция. А не поредния случай, в който е загинал някой човек и ние и водим същия разговор. И после постфактум ние почваме и разнищваме нещата. Защо се е случило така и защо по този начин? Господин Тенев, към вас последния ми въпрос, освен финалните ви думи, които искате да споделите, са тези светлинни табла, които правят впечатление, специално в София, говоря аз. Има ги и в други населени места, разбира се, които отразяват нашата скорост. Имаше информативни. Един момент, информативни. Имаше един момент, в който се заговори, че тези светлинни табла, ако правилно ги наричам, да, на светофарите са закачени, да, да засичат скоростта. Възможно ли е това и на практика това да е още един инструмент, който да санкционира при превишаване на скоростта? Ако има камери, които са сложени на светофарите, също могат да бъдат сертифицирани, както камерите на тол системата, и да хващат и скоростта, и да се санкционират, но там трябва допълнително да се минава през Института по метрология, за да могат да се сертифицират. А тези табла са само информативни, дават информация по този булевард, през този период от време, колко автомобила са минали и с каква скорост са минали оттам. Просто информативно. На времето, сега мисля, че вече почват да ги внедряват пак в София, имаше едни табалца, които се слагаха на светофарите, които отчитат секундите до приключване на зеления сигнал и до включването на червения сигнал, които бяха много удачни, защото карайки виждаш, че ти остават няколко секунди и можеш да премиш през кръстовището. Ако ги няма тези, влизаш на червен сигнал, удряш се и после става тежко пътно-транспортно происшествие. Това също беше много ефективно и мисля, че скоро в Столична община ще бъдат внедрени и пак ще бъдат поставени такива светлинни табълца. Информативни са, хубави са. Човек като си кара автомобил и вижда, че скоростта е малко по-голяма. Когато скоростта е ограничението е 60 и ти караш с 70, светкът е червено на светлиното табло. И по този начин ти се информираш, че караш с малко по-висока скорост, защото не всеки си гледа километража. Въздействие по някакъв начин и психологически, най-вероятно. И психологически въздействие, както тази програма ВЕЙС, която скоро коментирахме, че показва къде има полицейски постове. Ми това си е чиста профилактика и чиста така превенция. Хората виждат, че има полицейски... Не се дразнят служителите на пътна полиция. Служителите няма защо да се дразнят, защото това е в тяхна полза. Няма тежки пътно-транспортни произшествия. И това също намаля се скоростта точно в този опасен участък. И зато им препоръчвам да стоят в такива опасни участъци, за да има превенция и чрез приложенията, и чрез тяхното присъствие. Благодаря ви още веднъж за това, че бяхте тук. Уважаеми зрители, сега, преди да отидем към новините, отиваме към кулоарите на парламента, както